Здравейте, хора! Днешното видео ще играя Грани! Сега почвам да играя Грани! Ето ви, хора, почвам Грани, дано да съм Грани. И така, хора, почвам! Сега ще гледам Грани как убива и другите. И да, хора, сега тия да умрат с едно да могат. Умря тази, хора. То е така. То си 0 лева. И да, хора, вие как сте? Некой умря, хора. Бра, защо я... И хора, моя приятел! Казва се Иван и този, той е тука! Тук, хора, той в момента ходи да направи вратата. Да, хора, гледам го в момента. Включи и да избяга. И